Здравейте хора, аз съм Лик, вие сте в моя канал и днеска ще говоря за канала ми. Както виждате в канала ми, като ви казах, аз казах повече Майнкрафт, съжалявам, излъгах ви, но сега май ще правя само по Гача Лайф. Да. И хора, много благодаря за 5 лайка на едно клипче. Паня. Добре, сега не мога. Да, и сега мога да използвам Power Director или KineMaster, тъй че да, само това исках да ви кажа, тъй че чао.